И тогава, когато това стане, а то би могло да стане, да получи началото си на всичко това, което изброих, да получи началото си на един честен, смислен и отговорен партиен конгрес, ама не от днеска за утре, да дълго, бавно и отговорно. Такъв конгрес би могъл да сложи началото на нов етап в живота на българската голяма левица. Тогава, може би, ще можем да разговаряме отново. Да. На този етап виждам само вой и скърцане с зъби. Както казва един герой на Шекспир, живота е като разказ на луд, пълен с вой и скърцане на зъби. В БСП виждам само вой и скърцане с зъби. Завист, омраза, хитруване, слагане на марки на другарчето, пълно видеотяване, оскотяване и озверяване в името на някакви нови постове. Може би, както това вече веднъж се е случило в историята на Българската социалистическа партия, може би целият управленски елит на БСП е дошъл момента да бъде подменен с нови хора, обикновени млади социалисти, които да търсят по-своему, по свой нов начин, своя политически път в бъдещето. В БСП продължава да има много интересни, почтени, енергични и умни хора. Защо те не са на власт? Може би става дума за подмяна на целия елит на Българската социалистическа партия. Друг въпрос е, че според мен става дума за подмяна на целия национален политически елит на България, но това вече е друга далечна тема. Дошъл е момента, когато ако БСП иска да съществува, а не да изчезне при следващите избори, които няма да са далече, БСП трябва да подмени целия си елит и целия си идеен багаж. Нова програма, нов устав, нови партийни функционери, нови методи на политическо израстване, за да се източи нечистотията, тъй като днес БСП напомня един спукан гноен абсцес. Там нищо не е чисто, нищо не е нормално, нищо не е както трябва. Говоря това с неприятно чувство, защото в един отминал период аз също носех отговорност за тази партия и тя не ми е безразлична, разбира се.